ГЕРБ вчера оповестиха своите предизборни намерения. Офертата, с която излизат пред обществото на предстоящите парламентарни избори. Наш гост е шефа на Националния предизборен щаб на ГЕРБ, господин Цветан Цветанов. Добро утро, господин Цветанов. Добро утро. С какви амбиции влиза ГЕРБ в тези избори? С амбициите да представи максимално своята бъдеща управленска програма, а българските избиратели да дадат подкрепа за един следващ управленски мандат. С какво се различава, господин Цветанов, тази управленска програма от предишната? Понеже като че ли нещата се така припокриват в голямата си част. Не бих казал, че се припокриват. Мога да кажа, че вчерашните акценти, които бяха представени от екипа, които разработваха управленската програма, мога да кажа, че всъщност имаме много ясни послания. Европейското развитие е без алтернатива за България. Казваме какви са възможностите от солидарността, която бихме получили от Европейския съюз в размер на 32 милиарда лева за новият финансов програмен период. Има акценти свързани с икономиката. Знаете, че Министерство на икономиката, енергетиката и туризма ще бъде разделено. Ще бъде икономика и туризъм, защото това е желанието в голямата си част и на хората от туристическия бранш. Също така, знаете, че най-важно е да започнем усилено реализирането на управление, което да бъде електронно управление. А това може да стане само когато се изведе на много по-голямо стъпало и се създаде Министерство на електронното управление. И разбира се, започваме с основни акценти в социално-икономическата посока, като се стремим да развием нашите находища за газ, това, което беше като концесия в Черно море. Знаете, че ако добивът, който се предполага, че има в тези находища, в предстоящите няколко години, когато ще се направи тези проучвания, има възможност около 35% да падне суровината за вътрешно потребление, което веднага ще рефлектира положително върху икономиката. Също така една от атрактивните мерки, които предлагаме, това е да се направи опрощаване на лихвите за държавни вземания в пика на кризата 2008-2012, за да може в един определен период от време, в рамките на 2 месеца, да се отвори такава възможност и тези фирми или тези, които имат задължения към държавата, да го направят без да погасяват тези лихви, които са натрупали през тези години. Това е антикризисна мярка и смятам, че това е една добра възможност, за да може действително да отворим и за икономиката. Има един основен приоритет, който беше заложен в края на мандата на правителството на премиера Борисов. Това е енергийната ефективност, защото знаете, че усвояването на тези средства, които са по оперативната програма Регионално развитие, могат да се създадат много работни места за средния и малкия бизнес, заети в строителството, и по този начин ще дадем допълнителна възможност за енергийна ефективност на съответните домакинства, на държавни учреждения, общински учреждения, с което ще намалим разходите, които плащаме за електроенергия. Защо, господин Цветанов, по време на втория си мандат, за който се готвите, сте склонни да удовлетворите някои социални искания, които по време на първия мандат така упорито отказвахте? Ето, говори се за ръст на доходите. Готови сте да удовлетворите исканията на майките за повишаване на майчинските? Точно така, и майчинството ще си остане отново 410 дни, което е една от най-дългият срок в страна от Европейския съюз. Но смятаме, че това е добре за българското семейство и също така за майките, които излизат в майчинство, за да могат да гледат своите деца. Що се касае до увеличаване на доходите, аз искам все пак да припомня, че през последният мандат, съпоставим с по-предишния мандат на Тройната коалиция, ние сме увеличили разходите за социална дейност, за пенсии в размер на 14 милиарда лева, а само за пенсии платените суми в 4-годишният мандат на правителството на премиера Борисов е в размер на 9 милиарда. Знаете, че от 1 април е заложено в бюджета, който беше приет в края на 2012 година, да бъдат увеличени пенсиите и да бъдат индексирани от 1 април, като за тази си цел ние сме осигурили 600 милиона лева. Действително ще се търсят повече резерви и възможности, защото знаем колко е тежко състоянието на българските граждани, но защо не го направихме през целият управленски мандат и сме го заложили сега? Защото знаем в момента в какво състояние е държавата, каква е перспективата пред държавата и какви са реалните възможности, които можем да направим.
Това, което получихме като възможност да управляваме 2009 година, ние не знаехме какви са подводните камъни и дори и управленската програма, която представихме 2009 година 5 и 6 месец, мога да кажа, че имаше определени разминавания с реалностите и информацията, която беше предоставена от тогавашното правителство, защото ние сме боравили с публичната информация, която беше представена и на тази база сме градили платформата за управленската програма 2009-2013 година. Докато сега управленската програма е в една много по-ясна посока, много по-реалистично да бъде реализирана и аз съм убеден, че заедно с всички представители, както на неправителствените организации, на експертите, които ще обсъждат всеки един ресор от тази управленска програма, надявам се, че в рамките на предстоящите 3 седмици това ще стане и тогава вече окончателно ще бъде финализирана управленската програма, която ще бъде в размер на около 200 страници. Господин Цветанов, коренна промяна ли така обещавате на хората, които така размишляват дали да ви се доверят от тук нататък? Коренна промяна ли размишлявате в сравнение с това, което беше до сега? Или смятате да продължите същия тип политика? Аз не смятам, че трябва да казваме коренна промяна. Защото 2009 година за нас беше важно да се стабилизира държавата и да получава един висок кредитен рейтинг, което означава възможности за инвестиции, което означава, че връщаме доверието на Брюксел, защото знаете, че към момента на поемането на управлението 2009 година имаше много оперативни програми, които бяха спряни. Това даде възможност действително да увеличим нетния приход към държавния бюджет, за да можем да реализираме тези инфраструктурни проекти и всичко това, което направихме в съответните сфери. Разбира се, че в момента много е важно да реализираме програмата по начин, който я предлагаме, но пак казвам, това са реалистични стъпки, които могат да бъдат направени на база състоянието, в което оставихме управлението на страната на служебното правителство. Защото, господин Цветанов, питам ви, понеже преди няколко дни, не знам дали ви сте обърнали внимание, но Европейската комисия за първи път така тревожно установи, че 85% от хората в България живеят на границата на бедността. Да се питам, ако предлагате нещо, което е така съпоставимо с досегашното ви управление, как ще промените този процент? Ами това е целта на всяко едно правителство и аз мога да кажа, че с тези заложени параметри и с това, което се надявам да направим, съм убеден, че ще можем действително да засилим доверието на българските граждани, а също така и да създадем възможности за повече доходи за тях. Но преди всичко трябва да минем през призмата на създаването на повече работни места, чрез икономически механизми. И точно за това казах една от мерките, които може да даде възможност както за икономии на тези разходи, които прави едно домакинство, това е с енергийната ефективност и в същото време създаване на нови работни места за средния и малкия бизнес, за тези, които трябва да реализират тези програми. Също така се предвиждат средства, които ще бъдат и по конкурентна способност, които са насочени към средния и малкия бизнес. И аз съм убеден, че с развитието на инфраструктурата, защото това, което сме заложили, е да продължим да изграждаме инфраструктурата с европейски средства, защото това е бъдещето и няма как това да не продължи да се прави. Разбира се, ще се направи този баланс, който да даде възможност както да запазим стабилността, но също така и да се търси възможности за увеличаване на доходите по тези мерки, които защо не сте го направили до сега. Това е простичкия въпрос. Ами аз го обясних много ясно. Състоянието на държавата... 3 години и половина. Не говоря за 2009. 3 години и половина, защото знаете какви са параметрите и какви са проблемите, които стоят в Европа. И мога да се върна в предизборната кампания, която беше във Франция. Вие знаете, че кандидат-президентите Оланд и Саркози всеки предлагаше как ще намали безработицата. И нека да си припомним, че президента Оланд каза, че ще бъдат под 10% безработните. Но само преди 2 дни излезе много тревожна информация, че вече безработните във Франция са над 11%, като младежката безработица вече се очертава като един основен проблем и това е основен акцент както на ГЕРБ за излизане от тази криза и създаване на повече работни места, търсене на облекчения за работодателите и възможности, разбира се, за тяхното развитие в собствен бизнес в средния и малкия параметър. Но това, което е изключително важно, че това са и акцентите на Европейската народна партия и ние в общи линии в някои от тези основни неща, които сме ги заложили в програмата, са съгласувани с икономическите експерти на Европейската народна партия.
Ще чуем ли по време на предизборната борба на господин Цветанов от ГЕРБ признание, че са направени грешки по време на първия мандат? Много ясно е упоменато и в акцентите на управленската програма за грешките, и точно това е силната страна на ГЕРБ, че когато си приключил един мандат, когато правиш равносметка на всичко, което си имал възможност да направиш или това, което си направил, ти трябва да отчетеш добрите политики, които си реализирал, но трябва да отчетеш и тези слабости, които си допуснал. В тази връзка, не знам дали сте запознати с акцентите на управленската програма, но аз съм си направил труда да ви донеса точно вчерашната презентация, която беше направена, и ще оставя в студиото, за да може както вие, така също и всички гости, които идват, да могат да се запознават или да ги запознавате с тези акценти. Не знам доколко това е редно в период на предизборна борба, но ще приемем... Аз мятам, че точно в период на предизборна борба трябва да има точно сблъсък на платформи, на програми, които се предлагат от съответните политически формации. Защото, да си призная честно, в последните 2-3 седмици основният акцент в националния предизборен щаб на политическа партия ГЕРБ е не само да подредим листите и да направим събирания с всичките наши общински, областни ръководства на партията и кметове, но също така експертите, които работиха през цялото това време в един интензивен ритъм, за да може действително, когато влезеш в едно студио, когато излезеш пред хората и говориш с тях, е да можеш да обясниш какво си направил, да признаеш грешките си и, разбира се, да поискаш кредитно доверие за един следващ управленски мандат. Защото, за съжаление, това не го наблюдаваме в последните няколко седмици от основните политически формации, а просто се занимаваме с теми, които действително са далече от истината и това, което хората се интересуват. Как ще се отрази на предизборното здраве на ГЕРБ ситуацията, която се създаде около доскорошния земеделски министър Мирослав Найденов? Разбира се, че има компетентни органи, които трябва да се произнесат за виновността и невиновността на бившият министър Найденов. Но това, което мога да кажа и това, което е било политика на политическа партия ГЕРБ, е да няма чадъри над абсолютно никой. И, разбира се, вие виждате, че от това, което излиза в публичното пространство, това са данни и информация, която е била преди 2-3 години. Вие се противоречите, господин Цветанов. Хем да няма политически чадър, хем разследването, което трябва да трае 6 месеца, трае вече 4-та година. Ако ми бяхте позволили да си довърша мисълта, просто щях да ви бъда по-точен в отговора, който ви давам. Разбира се, че всичко това, което се е случило като съответно забавяне в този дълъг срок, който вие визирате и този, който излиза в публичното пространство, всичко това е в компетентността на прокуратурата. Не изпълнителната власт внася съответните обвинителни актове, не изпълнителната власт внася и прави тези разследвания, а мога да ви кажа, че всичко, което е било необходимо и всичко, което е било направено от изпълнителната власт, от компетентните институции, които имат тези правомощия, са си свършили своята работа и всичко това е в прокуратурата от 2010 година. От тук нататък си задаваме въпроса защо точно сега, защо това не беше направено 2010, 2011, защото знаете каква беше позицията на премиера и това, което се случи с бившият министър Нанев. Знаете, че когато имаше информация, когато имаше повдигане на обвинения, същевременно министърът беше освободен и премиерът беше много ясен. Когато има подобни неща, трябва да се изчистят тези проверки, които се правят, за да се знае дали е виновен, дали не е виновен. Ако беше направено това 2010 година... защото това зависи от прокуратурата. А не от че имало натиск от изпълнителната власт, така ли? Как смятате, че може да има натиск и сега ще излезе? Така каза Борислав Сарафов, аз само не го цитирам. Ако има натиск вътре в прокуратурата, мисля, че за това ставаше въпрос, а не за натиск от изпълнителната власт. Мирослав Найденов е в изпълнителната власт, нали? Говоря за натиск, който прокуратурата да оказва върху някой друг прокурор. Но не и министър Найденов. Ако министър Найденов може да оказва натиск върху прокурори, трябва да ви кажа, че ще го признава за много велик. Добре, дайте да чуем вашата хипотеза. Защо точно сега и защо толкова дълго се е проточило това разследване? Задаваме си тези въпроси. Отговори имате ли? Аз мога да имам, но не смятам, че е коректно да ги споделям. Все пак сме в предизборна кампания. В предизборната кампания някои от политическите ни опоненти, разбира се, им е много угодно и много удобно да се лансират подобни случаи, които да излизат на преден план. Мога да ви кажа, че както Мирослав Найденов, така също и лидерът на политическа партия ГЕРБ бяха много ясни.
Имаме решение на изпълнителната комисия. Мирослав Найденов не попада в листите за предстоящият вод за парламентарните избори. И се надявам, че в един справедлив съдебен процес той ще може да защити своите тези и тези твърдения, които каза и в публичното пространство. Имате ли някакво обяснение, господин Цветанов, защо всички земеделски министри мислят, че само Мехмед Дикме е изключение? Последните 15 години винаги така тяхната кариера в изпълнителната власт приключва с съдебни дела? Ами защото Министерство на земеделието е един от органите, които имат възможност да усвояват много средства от оперативни програми, имат сериозни бюджети и винаги, когато става въпрос за пари, знаете, че винаги може да се намери някъде пробойна, която да доведе до евентуални нарушения и влизане в противоречие с закона. Господин Цветанов, имате ли притеснение от това, което се случи вчера? Визирам сигнала до главния прокурор от страна на движението България на гражданите с питане дали са подслушвани политици и журналисти в България по времето на управлението на ГЕРБ. Просто не знам как да ви отговоря на този въпрос. Честно. Толкова е смехотворно да се прави подобно внушение и твърдение. И ако се върнем само 5 месеца назад, ще ви кажа, че имаше подобно писмо, което беше адресирано до мен. Какво писмо, прощавайте? Пак по същия начин. Въпрос? По същата тема. По същата тема. Има писма, които са изпращани до Комисията за контрол на специални разузнавателни средства и тя е институцията, която може да отговори на тези въпроси. Разбирате ли, това са хора, които нямат политики. Няма какво да представят пред хората. Няма как да обяснят техното загубване на обществено доверие в последните няколко седмици и разбира се, че се търси точно този интересният момент за жълтото, за спекулацията. Аз ви гарантирам, че нито веднъж по никакъв начин службите не са използвани за подобни дейности да се следят политически опоненти. Ако това може да се възприеме като един добър отговор, аз мятам, че... Пропуснахте журналистите, нищо не казахте. Аз съм го казал за журналисти. Казах го само преди 2 дни в едно друго студио. Понеже Калин Георгиев вчера каза, че журналисти не са били послушвани само защото упражняват тази професия. Ако са провинили, тогава да, може да допуска, че е имало такива случаи. Аз мога да кажа, че във всяка една сфера и област, всеки един български гражданин, който нарушава законите на страната, извършва престъпление или се подготвя да извършва престъпление, сами разбирате, че трябва държавата да използва целият възможен ресурс и всички подхвати, които са позволени от закона, да бъдат реализирани. За много ли журналисти имахте съмнение, че са нарушили закона, господин Цветанов? Не, аз нямам съмнение. Аз говоря за това, какво трябва да прави държавата, когато определен български гражданин наруши закона. Защото не дейте да смятате, ето, аз давам за пример вътрешна сигурност в Министерство на вътрешните работи. Нормално ли е да подслушваш, примерно да речеме, служител на Министерство на вътрешните работи? Не, нали? Логично не. Но когато той има отношение с организираната престъпност, извършва престъпление или се подготвя да извърши престъпление, съвсем нормално и съвсем резонно е да се използват всичките способи, които позволява закона да бъде реализирано това лице. Това смятате ли, че е престъпление или нарушаване на конституционните права? Ние, нали, точно това трябва да се стремим като държава и като държавни институции. Да гарантираме правата на българските граждани и да могат те да се възползват от своите си конституционни права. Това е. Така че това е толкова смехотворно и жалко, че просто не си заслужава дори да го коментираме. Понеже трябва да вървим към финал, кажете нещо за начина, по който ще бъдат структурирани вашите листи за тези избори, тъй като се очаква до неделя да бъдат оповестени. Освен вас и господин Борисов, колко още министри от предишното правителство ще водят 2 листи? Вярно ли е, че вие отивате в Благоевград, за да замените Мирослав Найденов в сблъсъка с Лютви Местан? И ще се отворите ли към гражданските организации, понеже това беше един от призивите им по време на уличните протести? Как разбирате отварянето към гражданските организации? Да включите техни представители във вашите листи. Ние до сега винаги сме включвали техни представители. Но сме включвали представители, които са изразявали гражданска позиция, участвали са активно в неправителствения сектор и са се доказали във времето. Ето в момента мога да кажа, че дори и когато коментираме нашите листи, ние също ползваме хора от гражданския сектор. И трябва да ви кажа, че почти всичките министри, които премиера Борисов назначи в кабинета, преди това те са били в
гражданския сектор и са били активни представители на неправителствените организации. Давам за пример Томислав Дончев. Лили Павлова никога не е била политически ангажирана. Била експерт в финансовото министерство 8 години, след което става заместник-министър на регионалното развитие. Аз никога не съм бил политически ангажиран до 2006 година, когато учредихме политическа партия ГЕРБ. Премиера също не е бил политически ангажиран. Някакси малко, как да ви кажа, един вид всички, които в момента са на улицата, това е гражданския сектор, това са гражданските представители на гражданското общество в България. Аз мятам, че и вие също, и тук вашите оператори, които са в студиото, те са също представители на гражданското общество. И когато един човек се е доказал като експерт, ние водим разговори с него, за да можем действително да ползваме неговите качества като експерт, като личност, която е уважавана в съответното населено място. Така че това е малко спекулативно, лансирайки подобни твърдения. И като наблюдавам какви са исканията на някои от гражданските организации, които в момента искат да влезат в политическия елит на държавата, има правила и всеки има право да направи своето предложение към българските граждани. Нали така? Защото политическа партия ГЕРБ 2005 година, след като премиера Борисов и лидер на политическа партия спечели кметските избори 2005 година, от есента, гражданите от цялата страна искаха да проведат срещи с него. Аз бях човека, който влезе във връзка с тези, да ги наречеме, активни граждани на съответните населени места и така създадохме Сдружение Граждани за европейско развитие на България. Проведохме много кръгли маси. 2006 година, декември месец, учредихме политическа партия ГЕРБ и във всичките си действия, които сме правили в момента за участие в изборите, ние винаги сме ползвали хора, които са били активни в гражданския сектор, в неправителствените организации или експерти. Защото няма никой, който да е бил политик, влизайки в 41-то Народно събрание. Понеже трябва да приключваме последно само с да или не. Отивате ли в Благоевград, за да замените Мирослав Найденов? Докато няма решение на изпълнителната комисия, не бих могъл да потвърда подобен резултат. Добре, благодарим за това гостуване. Благодаря. Аз все пак си запазвам правото да ви връча. Ще я почетем с интерес, обаче не може да я дистрибутираме пред други хора. Няма да дистрибутирате, просто само е въпросът да я прочетете, за да може, когато влизате в дебат с другите политически формации, да говорим за това. Дали са за европейското развитие на България, дали са за финансова стабилност, но с балансиран подход и повишаване на доходите, майчинството, всичко това, което трябва да направим за децата, за образование, за иновации, за култура, за земеделие, за сигурност. Така че това са неща, които смятам, че са важни, за да може българските граждани действително да гласуват за това, което е реалистично и това, което е реално. Само не очаквате от нас да пропагандираме предизборните идеи на ГЕРБ. Благодаря ви за това гостуване, господин Цветанов.